Здравейте, скъпи приятели, казвам се Светлин Танев и днес желаем да ви представим два модела на една световно известна марка Омега с бранд Цана, който бранд е луксозна серия, която ще се представя предимно в Европа. Това са две сопни стискачки, които са от бавно пресовващ тип. Може би повечето от вас са запознати с конвенционалните, с по-масовите, бързооборотни сопни стискачки. Искам да започна първо от разликата между двата типа технологии. При бързооборотните сопни стискачки, практически те работят като центрофуга. При високи обороти самите плодове или зеленчуци, въобще материята, която е вътре, попаднала, се раздробява и се изхвърля течността, т.е. много голяма част от самата пулпа не влиза в сопчето. Имаме едно загряване от бързото удряне на частиците, както и окисляване от бързите обороти, и вследствие на което много голяма част от полезните вещества измират. Идеята, когато е пресобана храната, да се избегнат всичките тези фактори. И практически мога да ви покажа как може да се случи това. Тук имаме два такива уреда. Както вече споменах по-рано, това са брандовете на Сана, като имаме вертикална и хоризонтална. Всъщност, след като разбрахме разликата между бавно пресоваща машина и бързооборотна машина, сега трябва да разберем разликата между хоризонтална и вертикална, понеже много хора задават тези въпроси. Практически разлика в качество на сока, което често ме питат, няма, защото това са преси. Разликата е механична, ако мога така да кажа, инженерно решение. Ще започнем с 707 като модел. Виждате хоризонтално заради разположението на вала. При нея практически това, което се случва при обработка на храната, сега ще ви покажа, когато се пусне тук през отворчето храна, тя практически влиза навътре, захапва се от вала, който вала отвежда в унията, и тук на място на цетката имаме сълпистите чане. Пулпът излиза отпред на машината, ето от тази част, като отворът е доста по-голям на място за изтичане на пулба. Това последствие от зеленолистни, когато се прави сок, не може да се запуши толкова лесно машината, няма затлачване и така. При този тип машини принципът е следния. Храната влиза през отвора, естествено, стига до вала, след което отново се пресолва. Всъщност, валовете на тези машини са нещо като спирала, която не е еднородна, в смисъл такъв, че надолу става по-ситна, по-разчупена. Идеята каква е, когато се отхапе едно парченце от материята, която вътре е попаднала, влизайки навътре, тя се раздробява на по-малки парченца, като най-долу в цетката става най-финото извлечение на сок. Сега, проблемът тук, ако мога да го нарека проблем при, да речем, по-влакнести зеленолистни, е малкият отвор, на който изтича пулпата. Сега не знам дали се вижда добре, но той е буквално една малка точица, което, имайки предвид, ако го сравним с това като отвор, гледаме диаметъра, разликата е съществена. Другото, което тук се случва, е, че всичко се случва под тъгъл на изтичане на пулпата. Виждате, посоката на движение на продуктите надолу на пулпата е под 90 градуса. По този начин, на тази точка може да се получи едно, как да кажа, заплачване с нишките, които са в зеленолистите и така. С други думи, и едната и другата машина може да правят всичко. Но ако си представим скалото от най-меки плодове и зеленчуци до най-твърди, принципно от най-меки до средни, така ако мога да се изразя, по-добрият вариант е този, защото прави, как да кажа, сока по консистенцията е по-еднородна, докато при самата, която е хоризонталната, сокчето понякога не излиза чак толкова бистро, има така леко усещане за парченца. Обаче, ако говорим за зеленолистни, в частност, както и от средно меки до най-твърди плодове и зеленчуци, принципно препоръчваме този вариант, защото самата обработка е по-лесна. Това всъщност е разликата между двата уреда.
практически може да правите всичко и на двата уреда. Вече може би изборът е на база на тези съображения, които до сега разгледахме, както и чисто дизайн и функция на устройствата. Сега към тази машина имате кисичка за сок, която се поставя тук подобното за сокчето и такава за пулпа. Значи при избиране на този тип машини трябва да съобразите, че това тук е може би 40-45 см разстояние. Единият вариант е, нали, ако така сте го разположили на плот и би отнема това място, другия вариант е просто да я завъртите към вас. Както този начин, пускайте такова. И по този начин вече може да спестите някакво място. При тези модели, те също разполага с две купички, едната е за пулпа, отворена отстрани и едната е за сокче. Тоест тя е малко по-компактна като отстояние, особено ако се махнат купките, тя не се употребява. Всъщност това са основните неща, които трябва да знаете при избора на едната или другата машина. Ми това от мен, благодаря, че бяхте с нас.